Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. И сега искам да ви покажа нещо, което няма да казвам за над колко години е. Искам да ви покажа нещо, което е жестоко готино. Искам, ако някой иска да го вземе, да ми напише отдолу в коментарите за колко пари ми мисли, че иска да го вземе. Ето, показвам ви го сега. Вижте, мощна машина. Дига 50 км. Да, разбира се, върви с 50 максимума да дига, обаче пак е жестоко. Аз направо косата ми, знаете ли защо толкова дълга? Защото като си сложа шапката и тя ми я бута напреде и не става начин. Също така искам да ви кажа, само да го намеря, ето тук е в хладилника, който иска да си купи ето това нещо е за пускане на мурпуч от вода. Ето, приятели, сега ви го показвам. Много бърз ще съм. Така, приятели, нали гледате? Така, мушкаме. Не, няма да стане с това, приятели, ако имате по-голям маркуч. А и ако искате, вие може да си го вземете. Не, няма да стане. Аз съм голям тъпанар. Добре, също така, чао от мен и до нови срещи!